ангажирани. Боже, пък не се сблъскват. Значи Митко трябва самолетите. Според мен някой ще се изцъка. Ти не развали романтиката, да е. О, колко са много! Ама то направо като дъжд. Не е трудно. Гледай ги сега. На вариацията не бе в лястовички. Ага си работа. О, това е едно от най-невероятните неща, те съм виждала. Началото не бе. Само погледнете. Ръмбана скалата. Ето, ръгъл. Народната музика. Аз като погледна нагоре, изобщо забравям, че тук има ръки. И само гледам гледката и залеза. Нищо не страхам се да изгледам.